Имаме ново интро, видяхте ли? До сега не знам защо, никога съм нямал интро. То не е ново, ами е първото ми интро на канала. Много благодаря на човека, който ми го направи. С него се работи изключително добре и лесно. Ако вие имате канал, имате нужда от интрота, аутрота, банери, лога и неща, с които не мога да се справите сами, както аз лично самия. С този човек се работи определено много добре. Ако някой има нужда, ще пишете ми във Facebook, ще ви дам връзка с него и вече там ще се разберете от какво. Какво искате да ви направи и тем подобни. И така, започваме. Здравейте, хора! Започваме с катер. Започваме нова сесия, играем играта Циркът Брилиант. Много препоръчвана игра, лично аз не я харесвам, но има в Египет квест вариант, затова просто няма как да не я играя. И сега да видим кой ще е с катера. Надявам се сесията да бъде отново успешна. Въпреки че вече две поредни успешни сесии би трябвало тази да е неуспешна, но ще видим какво ще бъде. Така, с катера. Какво да кажа? Нали, нормална работа. всяка петица в тази игра е с катер, колкото ако имате петица от премиум символ, повече са врътките. Продължавам да играя. Аре де човек, дай че съм я обещал де. Обещал съм тази игра на човек от YouTube, смисъл който си ме гледа да я играя, тъй като ми я препоръчва доста често и аз всеки път не я включвам, защото просто нищо не мога да хвана тази игра последно време. Последния път хванах скатер на 50 стотинки залог, 9 лева писа, но от тогава вече 3-4 сесии подред, айде де! 3-4 сесии подред не иска да хване, не ще го даде скатер, не ще екран. Екран човек. Е, добре. Върза тук, там е нещо. Не е зле. Така. Ще я поиграя още малко играта и отивам на следващата. Айде! Даде го! Даде го бе човек! Най-накрая! И това е игра, която съм мъчил адски много време. За първи път хващам скатера. Сега ще видя какво става с... какво дава с вас. Защото, както казах, не съм го хващал. Не съм и чел описанието на играта. Така, две златни ключчета. Явно събираме някакви точки. Точките би трябвало може би да качат ниво. Две безплатни врътки явно дава скатера. Динамита е лаут, този дялото с секирата е най-силният символ. Какво ще бъде второ ниво, точно не съм наясно. Може би, не знам, нещо повече лаут ли ще излизат или символа, премиум символа, нещо ще се показва по-често. Ще видим, дано влезем в второ ниво. Якото на играта е, че често като гледам дава скатер и често дава две врътки. Ще видим дали до края ще се задържи по този начин. Да, доста често го дава скатера. Ако така постоянно дава скатер и дава две врътки, хич няма да е зле. Въпросът е това златното кюлче да даде. Златния камък ли кюлче ли, не знам как да го наричам. Айде още едно златенце да е. Едно злато отивам второ ниво, видим какво ще стане. Колко врътки стават? 4 врътки. Чу ще да скатер, нещо много бързо свършка врътките. А, пак скатер. Пак две врътки. Добре, добре. Не е зле така. Айде поне да влезем във второ ниво да е. Да видим какво ще стане. Хаде злато! Хаде! Хаде искам злато! Айде де! Добре, има... Много често дава две врътки. Между другото, тази игра много я мъчих. 4 сесии подред я мъча. Не ще и не ще да го даде скатера. Оф, сега да напише горе-долу поне, не знам, поне едно 100 коефициент да направи. Въпреки че гледам как е тръгнало. Тук определено трябва да се дигне нивото. Дигне ли се нивото, сигурно напред ще е много добре. А, кюлче. И аз сега видим какво ще стане. Да, както си мислех, допълнителни премиум символи ще даде. Сега би трябвало да се падат по-често такива.
но къде са, не е ясно. Добре, добре, иначе поне се две врътки, до сега 30 врътки направихме или не знам. Ей, опак. Сякаш много врътки станаха до сега. Но златните ключета ги няма и това е проблема. А, сега гледам, че трябват още 5 златни ключета, явно за трето ниво. Не знам колко са всичките нива. Не съм проверявал, както ви казах. Но сигурно напред в нивата може да стане страшната лудница. Това беше последна врътка, Биглен няма. Еми 21 лева, 40 коефициент. Колко толкова. Поиграем още малко и на следващата. Айде! Супер си, бе! Супер си, бе, човек! Така, отново хванахме скатер на Fairy Tail Fortune, мисля, че се казваше. Прагматик игрите наистина не мога да им запомня имената. Не колелото на късмета, само не колелото на късмета. Безплатни завъртани. А, той е предният скатер, който видяхте в предната сесия. Той скатер го харесвам. Хичен е лош. Не знам дали трябва да ги обяснявам наново. Лаудовете горе се събират в сърца. Последната врътка, всички лаудове, които сме събрали през 11-те врътки, се падат в една последна врътка и може да стане лудница. Разбира се, ако сме събрали доста лаудове през тези 11 врътки. До края никога не съм ги събирал сърцата. Ако сърцата съберат до края, може да се представите, че това са 15 сърца. Де факто ще направи пълен екран. Нали те са 3 по 5, да, 15. 15 общо местата, така че ще трябва да направи цял екран лаудове и там вече потенциала и лудницата ще е страшна. Но нещо сърцата ги... Айде още едно! О, добре, две! И последна врътка. О, още две! Е, не е зле! Сега само ако ги нареди като хората, ще стане перфект. Много пред малко. Лауд! Лауд линия да е! Айде на четвърто място, лауд! Нищо пак, поне е премиум символ, не е зле. Около 60 лева, може би 50 лева, добре. Около 100 коефициент взехме от тази игра. Изобщо не е лоша, това ми е между другото една от любимите прагматики игри. Много ма кеф е определено. Поиграваме и към следващата. Играем най-препоръчваната игра, хора. 40 Burning Hot. Никога не съм я качвал в клип, защото никога не съм хващал нищо на нея. Ама като ви кажа, никога. Може би съм се пробвал... Човек, защо не даде поне още 2 седмици на края, бе, човек? Ебати! Чакайте малко, така му се нагледам. Никога... Знаете, че аз винаги четворките ги хващам, но на тази игра никога не бях виждал нищо. Нищо. Знаете, че правя плодова поредица на плодови игри от време на време. И това е най-препоръчваната игра, като съответно... О, петица лимони! Добре. Като съответно най-много съм пробвал на нея да правя сесия цяла. Никога не ми се е получавало. До сега съм направил около 18-19 опита. Винаги абсолютно безуспешни. Не знам, мен тази игра не ме обича особено. Но сега даде си. Добре, даде си, дигна баланса, ще помогне малко за разиграването на бонуса. Играем с бонус, не знам дали казах още от началото. Започваме с депозит 56 лева. Защо е такъв депозита? Смисъл от суеверия, може би. Почнах да правя някакви депозити, такива не кръгли, ами някакви... Както и да е. Нещо суеверие някакво. И започнахме баланса с 112 лева. Видяхте кои игри почнахме да играем. И така, сега ще и поджъгам тъс още малко, ако случайно. Добре, не е зле. Връзва си. Определено си връзва. Тук може би в тази игра ще се поздържи малко по-дълго време, както се вижда. Пък нали знаете, на подави игри почвам да си говоря с вас, нещо отговарям на ваши въпроси. Не знам дали сте забелязали последно време, но канала се е променил горе-долу последните 10 клипа някъде. Канала се е променил, не бих казал, да, бих казал драстично, защото знаете, че преди качвах клипове, такива, които са по-късички, по 5-10 минути, на най-големите ми и за мен впечатляващи печалби. Но сега вече от последните няколко клипа старая се да ви качвам абсолютно цели сесии.
Естествено, не мога да вкарвам абсолютно всичко, защото една сесия ще стане прекалено дълга. Но гледам, че има коментари, които така искат да виждат повече неща от сесията. Ще гледам да вкарвам максимално, наистина максимално. Тази сесия ще се постарая да бъде максимално вкарана цялата, въпреки че съм сигурен, че може би ще стане от сорта на 40 минути, което на мен лично ми се вижда... Ей, още малко. Което на мен лично вече ми се вижда прекалено дълго като клип, защото сега гледам да се ограничавам до 20-30 минутни клипове, не по-дълги. Но ще пробвам да видя да ги правя по-дълги, да мога да вкарвам да мога да вкарвам всичко, не знам. Ще видя как ще го правя. Мъча се определено дългодя на всеки. Знам, че е невъзможно. Каквото и да направя, все ще има някой да не е доволен, но правя наистина всичко по силите си. До сега в канала си винаги съм наблягал на клипове, на които представям по-големи печалби някак. Смисъл, печалби, които мен лично после ме впечатлили, не съм наблягал никога на загубите в канала си, защото лично на мене, не знам, съдя по себе си, лично на мен ми е интересно да гледам клипове, които са с някакви печалби. Нещо се случва, защото примерно интересува ме някаква игра, влизам в YouTube да видя световни стримъри, нали, как са играли тая игра. Никога не съм търсил губещ клип. Винаги съм, защото съм наясно, че една игра може на скатер да ти пише нула. Наясно съм, че може да играеш една игра на много голям залог и скатера да ти даде 1-2 лева, което е абсолютно е възможно. И това никога не съм го крил, защото мисля, че всички трябва да сте наясно. Смисъл, все пак това са казино игри и не са направени да изкарваме пари от тях. А пък, не знам, влизам да гледам такива клипове, за да видя една игра колко може да даде най-много. На мен това ми е интересно и затова винаги съм структурирал клиповете по този начин, да виждате печалбите на игрите. Но вече ще се старая да показвам наистина абсолютно всичко в клиповете си и затова правя вече и по-дълги сесии. Да показвам наистина всичко. Сега това ще бъде първия клип, в който ще се постарая да видите почти цялата сесия. Надявам се да не е много дълга, ще видим колко дълго ще излезе. Оп, добре, черешки! Надявам се този клип да бъде началото на един така по-различен канал. Последно време и имам повече време да се занимавам с него. Както виждате, старая се да качвам клипове даже по-често. Сега около оформлението, около редакцията на клиповете, сега не знам дали сте забелязали, вече дигнахме качеството на клиповете, вече са 1080p. Въпреки че на мен не знам защо ми излизат 720p, но като седна на компютъра са ми 1080p, не знам. Не знам вие как ги виждате. В монтажа задобрях, вече си имаме интро, което много си харесвам. Не знам, старая се сега вече да почна да развивам канала доста по-добре. Сега ако отворите един от първите ми клипове, ще видите огромна разлика от канала какво е представлявал в началото и какво представлява сега. Определено аз се гордея с канала си в момента, някак не знам, виждам, че има някакво развитие, готино ми е определено. И за това сте виновни и вие, тъй като много от вас са ми давали съвети какво да променям, какво да не променям. В някои от съветите съм се слушвал и до ден днешен се вслушвам. Защото мисля, че вашето мнение... О, четворка! Защо не даде петица да ги видим, де? Защото мисля, че вашето мнение е най-важно за това канала да се развива добре. Въпреки, че ако трябва да съм честен, по някой път ме обърквате. По някой път наистина не знам какво да правя. Сега ви давам пример. Когато качвах къси видеа, всички ми казвахте, брат, почвай да качваш по-дълги видеа, с тези късите видеа, прекалено е късо, нали? Нещо по-дълго време да гледаме, тък, тък, тък. Сега почнах да качвам по-дълги видеа. Брат, те видеа много са дълги, тътата, разбирате ли, две различни мнения. И да, по някой път е объркващо. Или пък, когато почнах канала си, играх на залози 10-20 стотинки. Всички, как може човек, ти играеш на 10-20 стотинки, мишкар, тапак, селяндор, как мога такова нещо, нали? Сега дигнах малко залога.
И то не е особено дигнат, но нали играем вече до левче за лок, лев 50 максимум. И сега почвате, брат, ти дете говориш за разумна игра, как може така, дигаш залога, ти имаш проблем, разбирате ли, някой на такова. И, сте, и някои мнения са на корено, на полярни, полярни са мненията, разбирате ли, едното е, едните казват едно, другите са на корено различно мнение. И това за ютубъра като цяло е доста объркващо. Но вече мисля, че намерих горе-долу златната среда. И мисля вече, че намерил съм правилния начин, който да си структурирам клиповете. Надявам се да съм прав. Надявам се да ви харесват. Ще видим какво ще бъде за напред определено. За сега съм се фокусирал като тип клипове да ви показвам цели сесии, за да виждаме реалността каква е. Ще виждате големи печалби, ще виждате загуби, ще се старая да виждате абсолютно всичко. Не знам, така мисля да го направя, така мисля да бъде. Надявам се да ви допадне варианта и всички да са доволни. И знаете ли, искам да ви благодаря за напътствията, за всичко, на което ме научихте, всичко, което ми показахте, за хората готините, с които се запознах. Благодаря ви. И за да завършим тази дълга тема на разговор, само искам да ви кажа, че всеки има право на избор. Всеки има право на избор да играе или да не играе. Даже ако питате мен е по-добре да не се играе и като цяло някакви такива ненужни дейности, не знам, трябва да се избягват и да се използват само единствено с цел забавление. Най-добре е времето си да го оползотворите в това да развивате интелекта си, да развивате себе си, да развивате физическите си качества и умения, които определено в живота ще ви бъдат адски от полза за един по-ползотворен и добър живот. Това знам, че от мене звучи малко странно, тъй като го казва човекът, който има казино канал, но аз в живота си определено съм много по-различен от това, което вие виждате тук в канала ми. Това е което исках да кажа и ако играете, играйте само с забавление и го казвам за 1989 път и разумно. И хора, сега вече спираме с сериозните разговори и почваме да лигаем, защото въобще нищо не можах да разбера какво стана с играта 40 Burning Hot. Видях само първата врътка, че даде... Оу, максимички! Видях само, че първата врътка даде, т.е. втората врътка даде доста седмици. Оттам на сети, като почнах да говоря, въобще само си цъкам бутончето и не виждам какво става. Защото аз като влязам в фаза на говорене и не мога да изляза от нея. Така, излязохме, фокусираме се вече изцяло върху игрите. Доста дигна баланса играта, доволно. Мисля да поиграя още малко. И ще отида на следващата игра, мисля около 300 лева, 300 лева да, вече трябва да я махна. Айде още някоя друга врътка де-факто. За първи път да ми се разпише тази игра, за първи път от доста време. Голяма мъка ми е лично на мене, вие ме препоръчвате страшно често. Определено е най-препоръчваната игра, заедно с 40 суперход. Тая сесия ще се постарая да играя такива по-различни игри, ще видим какво ще бъде. Айде, поиграваме и отиваме на следващата игра. Още 10 лева мисля да й дам и я махам, защото определено си взе доста. Оф, от доста и тази я мъча, и тази е другата игра, която мъча доста сесии, да ми даде нещо по-така качествено. Но като цяло, трудно. О, добре. 50 стинки, 30 лева, не е зле, пак 60 коефициент. Ами, тя си взе, ама и колко жди още не знам. Хора, играем играта Vegas Nights, друга игра, която мъча адски от дълго време, т.е. вече няколко сесии, 3-4 сесии мъча да видя или бонус или скатер, нито едно от двете, но тази сесия, както ви казах, стратегията ми да играя игри, които не са ми давали. Общо взето, не знам дали е много успешна стратегия, защото както виждате, смъкнахме баланса рязко, доста игри поиграх, никъде нищо. Надявам се тази сесия да не приключва толкова бързо. Тази игра има и скатер, има и бонус. Бонуса се пада в дясната колона, последната колона. Ако виждате, има едно заградено квадратче. В това квадратче трябва да се падне едно златно символче. И ако се падне, дава бонус. Какъв е бонуса, не знам. Надявам се да видим сега.
Като цяло много е труден скатера тук. Доста е труден. И бонуса и скатера е много труден. Е, мина. О, добре, давай го. О, ще видим поне бонуса. Добре, добре, добре. Сега да видим бонуса какво прави. Явно дава допълнителни лаудове, тия златничките. И дава безплатна врътка. Само една ли ще, ако е само една, малко тъп. Тук петица валета. А, дава и още една врътка. Айде, кранде. Добре, премиум. Дали я хваща, май не я хваща. Премиум май не хваща за петица. Да, определено няма да го е хванал. Еми, я... А, още една врътка има. Добре, колко са врътките, не знам. Славичко. Но пак за бонус не е зле. 40 коефициент горе-долу. Опа, айде конче ли тигър, конче ли тигър. Ей, добре конче, айде пак конче. Добре лад, айде конче. Ей. Пак е някаква голяма печалба. 10 лева на 1 лев. 10 коефициент голяма печалба, малко странно, но както и да е. Айде човек, луните, от колко време ги чакам. Човек, арве. Добре, фанахме луните. Луните хора, играем играта Love Gold. Фанахме луните. Всяка една луна дава печалба. Може да се паднат един джакпотите мини, мейжор или мега. Добре, 4 лева. Като се падне луна, имаме 3 врътки. Като се падне луна, нулира отново врътките на 3. Да но напълним екрана, бе. О, добре, 16 лева тая луна. И още 3 врътки. Не ме приключвай. Не ме приключвай. Ай, как минават джакпотите, бе. Поне и минито дай. Минито, поне че баланс трябва да дигаме. Имаше и 200 лева луна, човек. А, свършихме. 50 лева за бонус, че не е зле изобщо. Добре, че я дигнах на 1 лев, че бяхме на 50 стинки главното. И накрая малко я дигнах на левче и си даде луните. Поиграваме още малко и отиваме на следващата игра. Така да ми е бозава тая игра. Така да ми е бозава. Но, айде! Мъча си я често. Хваща съм скатера няколко пъти. Не е толкова лош, но не е нещо особено. Айде, дай го този скатер. Но като цяло не я харесвам. Но, както знаете, аз влизам в абсолютно всички игри, защото все някой е... Айде екран! Той даде екран, то това е най-слабия символ, така че... най-силният символ мисля, че е този с каската, е този, който сега ще направи екран. Човек! Много те харесвам! О, много те харесвам, айде! Айде бе, човек, това беше най-силният символ, бе! Епати! Епати, епати! За малко! Друга игра, която мъча от известно време е... Супер! Най-накрая на Mustang Gold панахме си катера. Добре, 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 добре. Така, общо взето тук линии ни трябват. Особено трябва да ни се падате тези подковите и когато се падне от ясно знакът Collect, събира всичките печалби и ви ги дава. 50 стотинки, какво ми калекваш? Дай калекни нещо по-така. Явно пак може да даде скатер. Да се надяваме да го видим. Калекците, подковите и калекците също ги има и в базовата игра. Не знам дали ще ви покажа цялата базова игра, защото беше доста дълга. Айде пак. Знам, че можеш. Къде остават врътки? 0 врътки. Кога свършиха тези врътки? 13 лева на 50 стотинки. Ще я помъча още малко. Даде лесно скатера. Надявам се да го видим още един път. И ако случайно охвана, ще се върна. Малко ще дигна залога на 1 лев. Въпреки че след като хвана скатер, никога не дигам залога. Но сега нещо така ми го говори. Отгоре ми го подават. О, защо не продължи, човек?
Така, така, така. Даде го. 100%. Даде го, човек. Спри. Добре, даде го. Добре, хванахме го и на левче. Малко дигнахме баланса, че вече мисля, че сесията приключва по едно време. Сега да видим. Хайде поне 100x. 100 лева искаме, не повече. 100 лева, 100x, не повече. Те с подкови нещо се губят. Иначе спечелете от 12 000 X. Браве! Тя доста потенциал имала тази игра, не знай. Като подкови, леко с подкови полегче. Е, бати. Грант... Какво говори? Като подкова може да ви се пада, че джакпотите... Е, сега вече калеп. Задължителен калеп. Добре. Добре. Като... като подкова могат да ви се падат и джакпотите. Съответно, ако ви се падне и такава подкова с джакпот и колект, сещате се, взимате си джакпота. Гранда в момента е 1000 лева на 1 лев въртката. Не знам какво да те правя, честно. Не знам. О, трудна работа. Това е другата игра, която мъча от много време. Много ми е давала. Един път ми даде 135 или 140 врътки, не знам. Мисля, че вече съм го казвал. Дигаме я на левче. Като вече е рисковал на левче, тъй като баланса е яко долу. Яко долу е. Принципно, сега като играя така на 40, после дигна на левче, съм забелязал, че много често, като смъкна на 7 линии, искатера го дава. Сега се надяваме да е същия момент. Аре де, човек. На 50 лева я махам задължително до сега же дескатера. Мислих, че този скатер е станал мираж последно време, наистина. Мислих, че е станал мираж. Добре, хванахме го. Макар е на 70 стинки, той е на 7 линия, ама 7-8 е на 1 лев залог, което не е зле пак. Вариантът е да връзва петици някакви. Ще видим какво ще върже, някой коментира, май ме нарежда, не можах да прочета, живи и здрави да сме. Пак? Пак? Добре! Браво, бе, човек! Браво! Очудващо! Тя отдавна не е давала. Отдавна не е давала и сега трябва да се изпразни децевика, както се казва. Ще видим. Може би ще бъде хубав скатер, усещам го. Както казах, 100x искам, не повече. Даде го. Даде го, човек. Ей, даде го. Вече винаги като върти за скатер казвам, че го даде, защото всеки път го дава, като казваш така. Не знам, пак суеверия. Между другото, сигурно вие имате, сигурно и вие като мене, защото почти всеки един човек, който играе казино игри, има много суеверия. Ще ми е много интересно в описанието отдолу под клипа да кажете какви суеверия имате докато играете. Аз лично съм виждал всякакви различни суеверия от играчи. И аз имам моите такива и те са доста. Но ще ми е интересно да разбера вашите. Тук като гледам какво става, линия няма. Линия няма. Парите до сега, които направихме, са само от 2 скатера или от 3 скатера. Но линия не връзва грам. Гледам да видя дали случайно не сме изтървали, не изтърваме някоя линия, като играем на 7 линии. Но за сега е добре. Дали ще играем 21 на 7 линии, до сега в момента не сме изтървали почти никаква линия. В тези карти пък не ме е вкарвало хора от 4 месеца, може би. В смисъл, мен до сега ме е вкарвало общо 2 или 3 пъти изобщо от както играя, но от 4 месеца не ме е вкарвало изобщо в карти. Джакпот карти са си трудни определено. Добре, де, поне четворка направи от Клеопатра, де. Нещо там да стане, да се раздвижи малко. Много зле с линиите, много зле. Трябва пак да даде скатер. Айде! Ей, забравих да кажа, че го даде. Е, гледай! Е, бати за малко петица.
Аре, човек, даде го! Не, не се получава работата. Ууу, спрях си го без диска. Е, бати пича съм. Е, бати пича съм. Добре, добре. Е, 100x имаме. Даже е повече от 100x. 120. Някъде там. Няма да ги смятам за точност. Ако може да ми подобри рекорда от 135 и 140 врат, колко бяха, не знам, ще е идеално. Като гледам майна, там сме тръгнали. Щом се е разписала така от сега. Е, гледай как пречи скатера. Човек, трябват ни още скатери. Линиите разбирам, че няма да ги видим, но поне скатери. Сега тук, ако чатне една петица скатер, по три, знаете ли какво ще стане? Лудница! Е, добре, добре, добре. 150x вече и повече дори го има. И последна. Той котенце къде е, бе? Писи, писи. Маци, писи, писи. Що не се качи горе, бе, човек? Писи, писи, изложи се. Но важното е, че дигнахме. Правим още една-две врътки и отиваме към следващата. Добре, добре, дай го. Доволно, чак се отчудвам. Не, играта за шашна се нещо, стана. Стана нещо определено. Айде пак 60 врътки. Айде пак да ги закръглим. На 120. А, тук изтървахме хубава линия, защото сме на 7. Няма линии нещо. Просто няма линии. Нещо не ми харесва изобщо. Дава си скатерите, но линиите... Просто са мираж. А, е, пак. Малко трябваше за пицца. Еми, пак доволно. Определено доволно беше. Ще я помъча пак, айде. Някой друга вратка да й дам, все пак даде. И ако даде, ще се върна. Ако не, отиваме на следващата. Хора, играем играта Burning Heart 10. Оф, произношението ми е толкова гадно, че някой път не искам да споменавам игрите. Как се казват? Така, започваме на 50 стотинки, въпреки че мислих на левче да бъде, но малко по-полека. Сякаш още се найде да дигне баланса и ще почна пак на левче. Не съм влизал в нея доста отдавна. Айде, лилавото да е. Не съм влизал отдавна в нея. Надяваме се да видим нещо. Вече имам сесия на тази игра. Странното, че сега казах, че имам сесия на тази игра, дори не помня какво стана в клипа. Трябва да прегледам отново. Портокали, портокали. И си джъгаме. Дано стане нещо. Ей, джакпота много е станал, бе, милиони нещо. Не бях поглеждал нагоре. Добре, петица. 21 лена, 50 стотинки. Еяо. Еяо Петров. Еяо Петров. А, чакай, не е четворка, то сме на 10 линии. За малко да си помисля четворка седмици. Крайно време е за джакпот карта. Между другото, почвам да ги говоря често тези джакпот карта, де факто ще ме вкара скоро време, усещам. Трябва, почти е задължително. Аре де, нещо там на прави екран някакъв. Няма четворка. Чичко, плаща грозито направо, е супер. Много тишина. Много тишина. Айде сега. Първи ред, седмица. Втори, трети, четвърти. Чакаме сърца. И накрая една седмица. Излизаме. Обръщаме си бонуса като пичове. И стръгваме. Но... Нещо няма никой. Май ще трябва да дигна малко на левче. Вече определено е време да дигна на левче. На левче ще даде. Усещам я.
Аз тези моите усещания накрая нищо. Се и усещаме нищо. Дигаме на левче. Айде, до 220 я махам. Добре. Цял екран, човек. Цял екран. Сега това не е ли красота, ми кажете ви, хора? Вижте какво е готено. Само да имаше вместо пезните протокалчета още едно сърце, ще стане още по-яко. О, добре, играта се изпълни мисията определено. Ще я поиграя още малко и ще ходим на следващата игра. И ти се забози, човек, яко, и ти. Ще пробвам и нея на 75 стотинки да видим дали пак ще скатера, т.е. на 15 линии, не играем на максималните линии. Па дано имаме късмета както на Грейса в Клеопатра, не, как се казваше? The Great Egypt, както на Great Egypt да имаме същия късмет. На по-малко линия да даде скатера. Айде, човек. Айде, маци, писи, писи. Писи, писи. Аре, де. На 280 я махам със сигурност, защото не искам определено да й давам повече. Оп, два скатера. Ай, сега и трети. Опа! Добре. Получи се пак, бе. Някой път е така, играе примерно 40-50, 1 лев и вече накрая, като видя, че не дава, от 1 лев го смъквам на 15 линии, т.е. 75 стотинки. И някой път се лъжи да го даде. Или ако не го даде, то почва да го върти, не знам. Ай, иде пак. И тази игра ще е без линии, нещо като гледам. Трудни линии. То сме на 15 линии. Иначе ако бяхме 20, там ще направи петица. Не, нещо не ми харесва. Добре. Този символ много добре плаща. Гледайте, двойката си 20 лева близо. Не знам, ако направи петица, сигурно ще поудее. Еми пак 40-50-60 коефициент някъде. Слабо е, определено слабо. Дано имаме повече късмет следващата. Обща печалба 43,50 стотинки. Айде пак. Айде, хора, ще поиграя още малко тук. Ако случайно нещо стане, ще се върна. Ако не, на следващата. Хора, докато има пари, ще влезем и в играта Stop Burning Hot. И адски препоръчвана игра, мисля, че е безсмислено да казвам, но никога не съм играл, тъй като ми е прекалено скъпа. Сега като сме с бонуса, може да си позволим, и вече особено като дигнахме баланса, може да си позволим малко да влезем в нея, да видим какво ще стане. Ще я поиграя на левче и два, пък дано вържи. Дано има късмета на 40 бърни ход и видим поне четворка седмици. Така, до сега нищо впечатляващо, определено. Аз веднага, както знаете, искам да е цак-цак и да даде нещо. Но то линия не прави. Няма да й дам определено много пари, да знаете. Въобще нямам намерение да й дам много. Аре, линия няма. Така. Малко за петица. Чинче, гледай черешките 20 лева как плащат. Определено е стивенчика играта. Както съм казвал, не съм играл особено често, заради големия залог. И сега за първи път горе-долу виждам как плаща. И в това са... Не. Айде, давай, разпиши се малко, да е. Покажи на тия хора, как се замяташ. Много зле нещо. Ама тя тази игра е малко по-различна от 40 бърни ход. В смисъл, фигурките са, плотчета са различни, различни като дизайн, той, но и не е баш същата. Детелинката е различна. Аре, тъй като са забози,
Оф, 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 оф. Ще поиграя още малко, така на левче. И после ще дигна на 2. На 2, ако даде нещо, ще я поиграя още малко и ще махна определено. Сега видим на 2. О, добре, лимончета малко. Ще развалява, добре, не е зле. Дигна малко баланса, махаме. На 300 определено ще я махна. Аре. Аре, бе, казвам. А, така. Не знам дали ще видите колко пъти ми е въртяло, но до сега може би ми е въртяла скатера около 30 пъти минимум. Голямо въртене. И по принцип тази игра така се върти. Сега скатера дава някакъв ножител. По 5. О, бачи как ме избиха, човек. По 2. Е, бачи как ме изиба. Че и по 2, поне по 3 да беше дал. Дай сега поне повече вратки нещо. Ей, че ме хвана яд, честно. Гледай как стрелката си се спря на 5, бе, човек. И знаш, цак, 2. Скатер нищо не е особено не е като цяло. Но ако хванете хубав ножител, по-определено ще е по-добре, защото сега все пак на 1 лев залог хванах скатера. Ама ако бяхме множител по 5, може да си представите, че седно играе на 5 лева вратката, което си е супер. И дори да и пише някакви малки линии, печалбата няма да е лоша изобщо. Но сега като гледам... Кога сме да свършихате с вратки? От 19 на 11 сме. Въобще не разбрах какво става тук. Трябва ни още един скатер поне. Нещо много е зле до сега. 1 лев, 9 лева, 10 екс. Айде пак! Аре де! И да спирам, да не спирам. Нещо като не ще да прави линии, просто не ще. Стои ли жето? 6 лева, най-голямата печалба. Последна врътка мисля, че беше тази. Да, последна врътка. Еми, зле е сега. Няма какво да си кривим душата, зле е. Поиграваме още една-две врътки и махаме. Оп, добре. Айде, скатер отпред. Задължителен. Опа. Добре. Той е скатър като цяло етап, но все пак. Аз много е харесвам тази игра в базовата игра. Дори да не хвана скатър, не е проблем. Но все пак скатъра си е скатър. 7 врътки. Айде успех на мен. Защо трябва да дигнем баланса? Както виждате, баланса вече падна. До сега влязох тук на мен някоя друга игра. Само си пада, Защо там нямаше още една пунда ферка? Защо нямаше още една, щеше да стане, каквото щеше да стане. Глед, все нещо по дефекта изкарва. Добре, добре, аз сега един екран направим от тях само и ще стане... Излъжи се, бе, човек. Два скатера? Два скатера? Чак толкова не аз се излъжи. Това да беше само един да го искам, аз нагъл и байка. Скатърче? Не, тупа няма линия. Нищо. Пак очудващо. 60-70x. Горе-долу добре. Принципно този скатър ми пише от сорта на 10x винаги. Оф, отивам да пробваме да качваме някъде и друга дебаланса, поигравам още малко тук, ако стане нещо стане, като не, знаете, на следващата. Вече е мъка. Влизаме в Burning Hot, Египет Quest вариант, с надеждата да хванем Silver, за да дигне малко баланса. Каква ще бъде надеждата, не знам, ще видим. В Египет Quest между другото две сесии не ме е вкарвало. Нещо става. Преди ме вкарваше страшно често, сега нещо... Още една петица трябва. Още една седмица да е накрая.
Айде, екипет квест. Вкарай вече, че стана време. Баланса си падна. Ето, вече сме на начален баланс. До 400 ли колко бяхме дигнали, не знам. Но нещо не вървят добре определено работите. Задължителен скатер. А, така. Добре, това е шанс да дигнем баланса. Може да сме 50 стинки, но ако пише едно 100x, 200x, 300x, може пак да се върнем малко в играта, защото иначе ми намерисва на финито. Направо се намерисва на края на сесията. Не знам само при мен ли е, но аз искам всяка и всеки един скатер, в който играя, на първите 5 врътки да ми пише някаква свясна печалба. И някак съм забелязал, че когато пише на първите 5 врътки, то до края скатер е много хубав. Както е сега, в момента първите 5 врътки нищо. Е, нататъка също е нищо. Айде, айде. Няма. Това сте. Ужас. Приключихме сесията, хора, но имам една традиция. Винаги последната една стотинка. Не знам как го изчисляват, но винаги остава една стотинка. Винаги последната една стотинка идвам и я удрям на Райзавра. Имах един такъв случай с една стотинка, даде ми линия 2,50. Тея 2,50 ги дигнах до 200 лева с една стотинка. И от тогава винаги последната стотинка ми е тук. Благодаря, че гледахте.